Здравейте! Казвам се Борис Ривов и ръководя лабораторията по разпределение и градени системи към Техническия университет и факултета по електроника и автоматика в Пловдивския филиал. Днес искам да засегна една доста интересна тема за нискошумящите усилватели в аналоговата техника. И конкретно за пример ще разгледам един операционен усилвател, който може да се каже, че е един от добрите примери за съвременни, много нискошумящи операционни усилватели на Analog Devices 797. И ще дам няколко примера как може да се изчисли шумовото поведение на този усилвател в различни вериги. Да започнем с най-простия пример. Да вземем един повторител, изпълнен с него. Входния сигнал го замасяваме и целта е да видим какво ще е изходното шумово напрежение при това положение, съвсем идеален случай. От каталога на Analog Devices за конкретната интегрална схема може да видим следните параметри. Тези параметри са много важни във всяка една ситуация, за всеки един операционен усилвател и е добре да ги знаем. В каталога дават входно шумово напрежение от 0,9 нановолта върху корен от херца. Всъщност този параметр задава честотната лента. Ако имаме честотна лента от 20 Hz до 20 кГц, за тази широка честотна лента, тук трябва да сложим разликата от 20 000 и минус 20. Но това е пропорционалност, така че ще вземем този идеален пример в случая 0,9 нановолта на Херц и ще разгледаме случая как се пресмята изходното шумово напрежение. В тази ситуация, когато входът е замасен, т.е. вътрешното съпротивление на източника е 0 Ома, имаме късо съединение, не се индуктира друг входен шумов параметр, т.е. имаме само входното напрежение на операционния усилвател, както на неинвертиращия, така и на инвертиращия вход, т.е. имаме и тук 0,9 нановолта, които при коефициент на усилване единица, защото тази верига не усилва, тя само повтаря входния сигнал, тези два параметъра се придават на изхода, т.е. шума от инвертиращия и от неинвертиращия вход, или в случая имаме две компоненти от 0,9 нановолта. Как ще пресметнем общия шум? Ами, общия шум е корен квадратен от всички шумове, от сумата от квадратите на всички шумови въздействия. В случая шума от неинвертиращия и шума от инвертиращия. Или, ако трябва да го сметна това нещо, е 1,27. Нановолта за този случай. Това е едно доста добро число. Защо? Ще видим с следващия по-реален случай. Същия операционен усилвател.
в следната конфигурация. Имаме усилване, което е равно на отношението на този резистор R1 къмто резистора R2 плюс единица, или за тази схема коефициента на усилване ще е R1 върху R2 плюс 1, което е 100 къмто 1 килом, 100 килома, т.е. плюс 1, 101 пъти. И входният сигнал се подава от източник с вътрешно съпротивление 100 кОм. Същия нискошумящ операционен усилвател. Нека да видим какво ще се случи тук в случая. Всеки компонент е източник на някакъв шум. Същото се отнася и за резисторите. Шума, който се импутира в един резистор при нормална стайна температура, може да се сметне последната формула. (0,13) е един коефициент, корен квадратен от стойността на съпротивлението. Или съпротивление 100 кОм ще генерира шумово напрежение върху него, т.е. това шумово напрежение ще се окаже на изхода от 41 нановолта. Всъщност, да, параметъра в тази формула, изходният резултат всъщност се пресмята в нановолти, параметъра е в омове. 41 нановолта получаваме шум върху съпротивлението, т.е. той се генерира върху съпротивлението 41,1, да кажем 41 нановолта. И се получава на изхода. Същото се отнася и за резистора 1 кОм, върху него също се индуктира шум. Който е около 4,1 нановолта. И понеже този усилвател има коефициент на усилване, който го зададахме, т.е. изчислихме го по тази формула, това шумово напрежение ще дойде на изхода усилено по коефициента на усилване. Или на изхода ще се появи втора компонента от 415 нановолта. Имаме една компонента от 41 нановолта, която присъства на изхода заради резистора 100 кОм, 415 заради този резистор. Имаме още една компонента, това е шумовото напрежение на инвертиращия вход 0,9 нановолта, което също трябва да го умножим по коефициента на усилване. И виждаме, че на изхода имаме още 90 нановолта. На втория вход също имаме шумово напрежение от 0,9 нановолта, което също се увеличава по коефициента на усилване и се пренася отново като 90 нановолта. Имаме резистор 100 кОм, който внася непосредствено към входа шумово напрежение, което вече го изчислихме, 41 нановолта. Но тези 41 нановолта се умножават също по коефициента на усилване.
4140 нановолта. И дали е това? Не е това. Имаме още един източник на шум и той се дължи на входния ток, който протича през входните резистори, през съответно инвертиращия и неинвертиращия вход. За всеки операционен усилвател, специално за нискошумящите, входните токове също са дадени в каталога като параметър и за този операционен усилвател входният шумов ток е 2 пикоампера на корен от херц. Сравнително висок входен ток, защото операционен усилвател е с биполярни входове, не с полеви входове. Вие ще си кажете на първо време какво като протича такъв ток, само че той протича ето през тази верига, ето така, през този резистор, протича и така и генерира допълнително шумово напрежение върху съответните елементи. Тока от 2 пикоампера умножен по стойност 100 килома ще даде допълнителни 200 наноампера върху резистора. Едно доста голямо число, което също трябва да се умножи по коефициента на усилване. И съответно и през резистора 1 килом дават допълнителни 2 наноампера върху 2 нановолта върху резистора, 2 нановолта. Тук също 200 нановолта. Те са породени от тока, но се смятат като напрежение. 200 нановолта. Така, то е... Какво да ги смятаме? Точно 1 килом, 100 килом, 100 пъти повече. Нормално да е такава разликата, но тези 2 нановолта се умножават по коефициента на усилване също и се принасят като допълнителни 200 нановолта. Тук също нановолти имаме. И това са всичките шумови компоненти за една такава реална верига, които ще присъстват на изхода. Сега ето по тази формула сумата от квадратите на шумовите компоненти и след това коренуване може да пресметнем общото шумово напрежение на изхода. Първо вдигаме на квадрат и сумираме всички елементи. Всъщност няма да ги записвам. Ще ги натрупам директно в паметта.
приключих, този приключих. С тези два приключих. С този приключих. Така, казахме сумата и коригуваме сумата и се получи, че на изхода ще имаме цели 20 626 нановолта на корен от херц. Едно доста голямо число в сравнение с ето този случай 1,27 нановолта и това число всъщност се дължи основно на ето този шум от входния резистор. Ако занулим входа, или всъщност входния резистор го пуснем през нискоумен входен източник, какъвто е импедансът, да кажем, на МЦ дозите, той е от порядъка на 100 ома. Тогава вместо тези 200 нановолта тук ще имаме 1,3 нановолта, които умножени по коефициента на усилване на изхода ще дадат 131 нановолта вместо тези 20 000 и кусур нановолта, и тогава шумовата картина ще е съвсем по-различна за един и същи операционен усилвател и една и съща схема. Също може да видим, че тези 4 нановолта умножени по коефициента на усилване дават едно доста голямо число. Ако този резистор се смени с 10 ома, а този резистор се смени съответно с 1 кило, тогава шумовата картина на изхода ще е доста по-добра. Тоест всичко зависи от конфигурацията на схемата. Сега при това число и при това число може да пресметнем какво ще е отношението сигнал-шум, ако на входа подадем полезен сигнал, ето тук и тук, подадем полезен сигнал 1 мV. Горе-долу толкова входният сигнал е доктиран от един микрофон. Отношението сигнал-шум може да се сметне по формулата 20, логаритъм десетичен от шумовите напрежения по У на полезния сигнал върху шумовото напрежение. Шумовото напрежение е ето тази стойност, а полезният сигнал е усиления 1 мV, това е сигнал в изхода съответно, по коефициента на усилване, който в случая е 101, т.е. 101 мV ще имаме на изхода, или сметнато като отношение 101 мV го разделяме на 20 626 нановолта. И получаваме едно отношение от 4896, което като го логаритмуваме и умножим по 20,
ще даде отношение сигнал-шум за ето тази схема при естествено входен импеданс от 100 кОм. От порядъка на 73,7 децибела. 73,7 децибела. Използвайки доста прецизен и нискошумящ операционен усилвател и получавайки една никак незадоволителна цифра. И всичко се дължи заради високия входен импеданс. Но типично при един микрофон от 600 с входен сигнал 1 мВ и 600 Ом вътрешно съпротивление, нещата ще са много по-различни при калкулацията на такъв случай. Ще получим много по-добро отношение сигнал-шум. В следващото клипче ще ви покажа как се изчислява отношението сигнал-шум при комплексен входен източник, който има голяма индуктивна съставка, съответно натоварен с натоварващ капацитет, и ще видим какви цифрови анализи могат да се направят за една такава ситуация. Благодаря за вниманието.